Днес започна отстраняването на аварияна топлофикация на улица Симеон Велики до сградата на общината в Русе. Там няколко седмици от шахтите излизаше пара заради спукан топлопровод. Той е от така наречените предварително изолирани тръби, които не позволяват бързото откриване на мястото на аварията. Екип на топлофикационното дружество днес разкопа в един участък, където се предполага, че е пробива. С помощта на помпа беше източена водата, която се е събрала в резултат на аварията. Не е много голяма аварията, но общината успяваше да се оправи и е действен. Копаем и днеска се разкопава, да се намери точно къде е пробива и ще бъде отстранявана. Предварително изолирана тръба е. И надяваме се да приключим бързо там. Заради ремонта беше забранен достъпа на автомобили до паркинга на общината. От топлофикация увериха, че спирането на топлоподаването в района ще бъде за кратко време и няма да създаде големи неудобства на хората, които са засегнати от аварията. Ами ще се спре, но за малко ще се спре, тъй че няма да има големи това. Голямо спиране няма да има. Надяваме се, че няма да има голямо спиране. Не, няма да има голямо. Припомняме, че на същата улица пред жилищната кооперация до бариерата имаше пробив на топлопровод в края на март миналата година. Тогава ремонта също се забави заради други аварии на различни места в града.